Марцианци, в днешното видео ще играем на една игра в Roblox. Казва се Bee Slalom Simulator. Извинявам се, че изчезнах за толкова дълго време, просто не знам, не ми се снимаше много. Така, нека да започвам. Аз не играл до някъде. Сега, мисля, че трябва да сложим това яйчице. Ето, чакай, хоп. Тук. Ето, сега. Хайде, отиваме да събираме. Нека. Да започваме. Ако ви хареса епизода, може да пишете, ако искате и поредица. Мен доста ме харесва, честно казвам, тази игра. На вас пишете, ако сте играли, харесва ли ви, или ако сега опитвате играта. Така. Мисля, този епизод да е кратък, около 10 минути. Някъде. Така. Сега ето. Така, слагаме. Още. Така. Скоро може и да има и други епизоди. Така. Отиваме да видим мечката, ето тази там. Тя ще ни даде квестове. Така. Да съберем. Почва. Ще съберем от ето тук. От тук? Да. Така, събираме. Sunflower. Значи тук. Ще отидем през това време да вземем на тази мечка квеста. Да направим пчеличка втори левел и да си вземем още една пчеличка. Добре, да дадем на този мечук квеста. Да вземем от ето тук при глухарчетата май. Оставаме и ще видим да си вземем по-хубава събирачка. Или пък още една пчела. Не знам, ще видим. Става нощ в играта. Не забравяйте да харесате, да се абонирате и напишете искате ли втора част или по-скоро епизод 2. Колко втората се случва, още не е толкова. И така ще съберем още от тук. Значи не е тук, значи от тук. О да, тук има боболечка една. Трябва да убием. Пчелички, хайде я убия. Ау, боболечката. Бия. Бия. Така убихме почти. Не знам как да я убия. Като пчеличката отива да спи. Да си взема тук горе. Тук работа. Ето пчеличката и
сега ще отидем за вулканчето, ето тук горе. И пише да играе ли извън кадър или само в епизоди. Така. Така, сега отивам. Тук. Чакай през това време да намаля звука. Еми май без звука не. Така. Сега чуваме за по-хубава събирачка. Ето супер. Така сега ще изпълним двата квеста на втората мечка, на туториала по-скоро. Ще изпълним първия квест. Ще го изпълним, ще го дадем. Ще изпълним и втория квест. Няма да успя този да го изпълня май. Не успях. Ами ще отида да ги дам. Няма да си купя още една пчеличка. Тази ще я нахраня. Така изпълнихме. Ние изпълнихме двата квеста. Така супер и сега ги носим на двете мечки. Подарък. Леле. Изпълняваме този. Готово. Сега отиваме и изпълняваме другия. Този и сега ще се върнем след малко. И така хора, изпълним квестовете и купуваме едно яйце. И сега ще го оставям. Скоро може би ще спирам вече епизода. Към Рейър. Остава да и отиваме да съберем хубава раница. И може да спънем още квестове. Да направя пчела на 3 левел и да взема 5 пчели. Добре. Да, по-скоро сега ще събираме за нова раница. Там горе видях, че има още една мечка. Ще отида да я видя квеста. Ако все още има такъв. Ами май няма. Не, все още няма такъв. Ще се пробвам да вземем това бурканче и да убием тези болечки тук. Ако можем. И ще се върне пак след малко. Взех и другото бурканче, сега се връщаме. Напълнили сме раницата на макс. Догоре. Отиваме. Само през това време да видим колко струваше раница. Добре. 650. След малко може би ще имаме, да. Поставяме ги, аз ще оставя бурканчето на пчеличката, на тази. И ще направим тази на трети. И тази на трети. Останаха ми 5 пчелима или какви. Май да нахраня, не мога да разбера. Да дам 5 нещо си. Да дам... не мога да трейдна. 30 яц. Ето изпълнено.
Казах, че трябва 3 дни. Само ще вземем мед. Така, взимаме мед. Ще гръмнем този ефект. О, че помогна. Така. Сега ще оставим на тази мечка. И след това на другата му 1000 мед. Мерси, меча. 3 пчели на 3 левел. Да нахраня с 10 такива бисквитки. И Sunflower Seed. Да, Sunflower е слънчоглед. Seed е семе. Да, слънчогледово семе. Ето. Така, даваме това всичкото. Да го правят на мед. Изпълняваме на други носачи. Не знам. Така. И ще се върна като минем единия квест. И така, хора, вече трябва да ходим да взимаме и друга раница. И още някъде към 5-6 минути ще спирам епизода вече. Взимаме тази. Дали можем и... не можем това. Айде ще съберем още малко. Ред полен. Червен мед. Може би това. Да, червен мед трябва да съберем. Така. По-скоро те тук. Балони. Балони. Лули. Ето тук, за да не взимай меда в едно. Да взимай този мед. Перфектно. И си изпълняваме и квестове. Направо фантастик. Така. Подарък. Мале, перфектно. Подаръци има също супер. Почти изпълнахме за ред полен. Да червения мед. Така изпълнихме го. За 3 пчели след малко и да ги нахраня с бисквитки. Колко бисквитки имам? 14. Добре, изпълняваме и този квест. Напълвам си раницата на Макс. Купувам онази ножица събирачка. Взимам още едно яйце и ще изпълним още някои квести. Това ще бъде този епизод. Така. Даваме ги. Отиваме след малко и на мечката, след тази кафявата. Така. Отиваме на тази кафявата. Така, даваме и на кафявата. И ще се върна сега, като съм до магазина. Пред магазина сме. И взимаме това. Супер. Почти минахме всички събирачки. Изпълняваме за Blue Pollen, за синия мед, за 3 пчели с тия квестове. И това. Да, ето там има повечко синьо. Така събираме. Имайте сини боболечки. Убийте ги. Браво. Браво. Оп.
птиците. И след малко даваме ги, взимам пчела. Та първо ще вземем пчела. Това е 2500. Добре, след малко имам. Така. Давам го, взимаме пчелата, храним ги и това ще. Така. Сега отиваме ето тук, взимаме яйцето, даваме го и слагаме всъщност ето тук. Така, храним я с бисквитки. Трети левел и нея. Така. И да им дам такива бисквитки. Готов е. Така, носим го там. Той не е ли тук? Той е там, да. Така. В други епизод вече ще спрем да стигнем 5 пчели, да вземем всички работи от първият шоп. Имаме даже малко повече пчели, но выходим и 3 сладки. Така. В други епизод ще изпълням няколко пъти някои квестове. Ще вземем повече пчели, други събирачки. И това е. Не забравяйте да харесате, да се абонирате, да напишете искате ли епизод 2 и чао!